Абе, Джена, правиме ли го двамата? Която видя и влизам, ако ми хареса, няма да излизам. Няма да ми казваш и разбирам, няма ли емоция, умирам. В моята игра, за да играеш, първо научи се как. Късно да излизаш и да не се прибираш, че сме заедно, да не коментираш, да не ме разпитваш и да не питаш как. Но да повтаряш пак и пак и пак. Кажа ли ти тръгвай с мене да вървиш, кажа ли ти стой до стената да стоиш. За тайна са ме молили. Има много хора, с които сме спорили, щото съм ги чул, как за мене са говорили. Аз обаче няма да се спирам. Има ли емоция, разбивам. Има ли игра, за да играеш, първо научи се как. Късно да излизаш и да не се прибираш, че сме заедно, да не коментираш, да не ме разпитваш и да не питаш как. Но да повтаряш пак и пак и пак. Кажа ли ти тръгвай с мене да вървиш? Кажа ли ти стой и до стената да слушам?